Ай, сега ти по него. Hey, yeah, motherfucker, baby. Да, всичко. Малко, ръките дръжи, точно така. Точно така, главата лев, моля, отвисиш. Everybody, yeah, man, yeah, motherfucker, baby. Каза това да си биш. Ядени мини, и стани на дедова да се права на луд. Съединените щати съм голема звезда, който не верва да ми туне газа. С тези ози отиваме на лозе и ядваме лепсте тоя Джони Деп. После апнаве с Катри Нита Джонс, а она ми вика ти си секси мистер си пол. И аз си го гледам на камера. Пето от записа ще проличи. Ей, къде избега? Да покажи на всички как се прави по Ще излезна от път като при мене как стана. Айде, важно ритъма текста, абсолютно куп. Важно да се разкръщите така малко текста, не е майка! Удри уйно, точно това. Да го кацаме. И къде ще го кацаш? Не, сега ако го оставиш, той ще си каца. Големи. Лено, приказахме си нещо и се прави на слави, ама не е толкова смешно. Пак не Отидох да започна. барам на Памела Силиконя, а она ми вика, жени ли сте мистер Цеко Симфоня? Тук с камерата не мога да се усети на колко е. Това приближаване такова. Бити Спирс, пустиняк, не става за певица, обаче според мен е много сходна женица. У хотелската стая се тръпни Деми Мур и ми вика, баце Цеко, ти си страшен сладур. Цеко Симфоня се записа с Мадоня да покаже на всички как се прави купоня. Не завада! Важно да има ритъм, баце, и да ти разкъсиш душата. Говори. Мали! Ели какво да прави? Ама не като опингите новия с това. С хеликоптера. Във верно беше много яко.